Едно голф игрище изисква наличие на голямо количество територия и отделно водни площи и водоподаване. Основният проблем на всяка една морска община от тук нататък ще бъде осигуряването на достатъчно количество питейни води за обслужване на урбанизираните територии. Този проблем няма да подмине и община Царево. Тук не виждаме представител на ВиК Бургас, но те в писмено становище са представили свое техническо становище, стана малко повторение, в което основен проблем, че е достатъчното количество вода, което язовир Ясна поляна може да подаде. Така че когато коментираме урбанизираните територии, трябва да имаме предвид, че в бъдеще основен проблем ще бъде водата. Давам думата на кмета на село Пусти. Илия Язов се казвам, кмет на село Пусти. Ще бъда съвсем кратък. Имам едно допълнение относно плана в частта му за село Пусти. Около 40 декара общинска територия, която имам предложение да влезе в общия устройствен план. И една забележка към проектантите. На голямата карта, която ми се предостави в община Царево, не е означен пътя Бродилово-Пусти. На тази карта мисля, че го няма, доколкото мога да видя от тук. А за него има положителна екологична оценка. Минали се процедури, всичко е проект. Това ли е? Да, значи забележката е правилна. Ако сега целта е, както и държавна политика, да има комасиране на земите и да се участват по фондове на САПАР, на кого ще ги дадат и кой ни е пак? Гражданите. Тоест, ние собственици трябва да бъдем попитани, желаем ли нашите земи да бъдат комасирани? И ние имаме примерно над 25 декара. А защо трябва да ни комасират с другите, които имат толкова? Ако трябва да изпълняваме ние държавна политика община Царево и ние собственици да нямаме перспектива, много съжалявам, нека да има единна държавна политика общинска, но не за сметка на интересите на собствениците. Идеите и нещата, които хората искат да станат, дали ще се случат. Защото експертният съвет няма техническата възможност да ги разгледа. Вие казахте, господин Алексиев, че там, където може, ще ги удовлетворите. И последният въпрос, който искам да задам, с този гениален проект, в който е застроено Черноморското крайбрежие от Карач почти до Ахтопол, интересувам се колко легла туристически официално се предвижда да се разкрият на територията на община Царево за курорт. 100 хиляди ще бъдат, 200 хиляди или 50 хиляди, тъй като всички говорим за курорт и би следвало да знаем към какво се стремим. Благодаря. За разглеждането и отговарянето на всички тези молби да бъде наша. И аз тук пред всички заявявам, че всяка една молба, независимо дали се повтаря 10 пъти или 20 пъти, защото има и такива молби, независимо дали една молба е подадена от един човек или от 40, на всяка една ще бъде отговорена. Ако трябва, нищо не пречи общинския съвет да заседава няколко дена. Благодаря. Задължително и авторския колектив ще участва в тези експертни съвети. Той е по право, когато се разглежда такъв проект, се включва в експертния съвет, като член на експертния съвет. Така че всичките молби, уверявам ви, ще бъдат разгледани. И тук по някакъв друг начин е извършено съгласуване с дирекцията. Това е описано, че е извършено, но на практика не се е случило. Ще се опитам да не влизам в подробности относно непълнотите на екологичната оценка за съвместимост, тъй като считам, че не е това форум, въпреки че ние сме ги изложили върху около 8 страници. Основните непълноти в оценката за съвместимост и екологичната оценка са, че те не посочват конкретни параметри, свързани с местообитания
и защитени видове, които ние да можем да обсъдим по научен подход. Аз съм се запознал с оценката и твърдя, че от представените данни не може да се извлече представа. Не каква част са представените статистически организации към общата площ на защитената зона, а каква част са те към крайбрежната открита зона на парк Странджа. Това е въпрос. Точно парк Странджа. От крайбрежната зона. Откритата крайбрежна зона.